Оздравели вежди с Hair Stroke и резултата над месец след процедура. Много ми харесва резултата. Веждите преди месец и веждите след ретуш. Останете с нас до края на видеото, за да видите какъв е резултата и преди да направим ретуша. Важно е да се отбележи, че клиентката е с свръхмазна кожа, която разгражда бързо пигмент. Това са веждите преди да ги направим, а това са веждите точно преди ретуш, месец след основната процедура, вече с доста по-естествен и блед нюанс. Някои клиенти харесват това естествено избледняване, но други искат по-посилен и гримиран резултат. По-нежничка изглежда, естествена. Няма нещо общо с това да си ги рисуваш всеки ден. И другото, което е, че ставаш и направо тръгваш и излизаш от банята и имаш вежди и направо и за първи път ще отида на почивка. И няма го мислиш това. И така подсилихме веждите с Hair Stroke за по-гримиран ефект. Резултатът ни преди ретуш на тази клиентка беше наистина по-блед в сравнение с други клиенти, но това изцяло зависи от типа кожа, а нейният тип е разграждащ. Затова и подсилихме и сега веждите са наистина такива, каквито тя иска.